Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашият електронна поща. Мирослав Петков се интересува от това дали има някаква връзка и любопитни детайли, подробности около физическата форма на състезателите, най-вече тяхното тегло и въвеждането на защитния ореол, на хелото в автомобилите от Формула 1. Дали тази структура променя баланса на масите, дали пък пилотите трябва да правят нещо, за да компенсират, примерно, едно увеличаване на теглото. Да, много интересен този въпрос. След като години наред така, политиката на ФИА беше да се направи така, че теглото на пилотите да няма чак такава решаваща роля за баланса на масите, да не се налага те да отслабват до застрашаващи здравето им нива. Сега, заради хело, по-скоро трябва да се направи така, че да се промени аеродинамиката на колата от една страна, така че да се намалят негативните ефекти от тази структура. От друга страна, наистина трябва да се търси пак оптимизиране на масите, защото самата титанова структура, мисля, че сме говорили за това, тежи около 7 кг, още 7 кг тя да се поставят в връзките на системата с кокпита. И въпрос е вече пилота като тегло, каква роля би могъл да играе. Естествено е, че по-леките пилоти дават повече възможности за така работа, за балансиране на колата на инженерите. Пилотите като цяло не харесаха тази структура и заради начина, по който им изглеждат автомобилите, и заради в малка или по-голяма степен промяната на начина на погледа, на който те имат към пистата и така нататък. Пьер Гасли, например, каза, че е скъсал и няколко гащеризона, докато влиза и излиза, за да изпълни пък нормите, които ФИА има за изкачане от кокпита в случай на инцидент, на пожар в автомобила. Тъй, че мисля си, че ролята на пилота, от гледна точка на теглото в автомобила, остава с приблизително същите измерения. По-леките пилоти и по-низките пилоти пак имат предимство в изграждането на автомобилите от тези, които са по-високи. Така че генерална разлика няма, но по-лекият пилот, при положение, че наистина целият център на тежеста трябва да се повиши на автомобила заради тази система, просто дава повече опции пред инженерите. Благодаря на Мирослав за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.